Здравейте, колеги и приятели! Започвам да излъчвам на 15 май от Смолянският филиал на Пловдивския университет. И така, днес ще продължим с решаването на една задача. Това е Animal Trainer, който илюстрира нещата, които ние разказвахме, т.е. илюстрира абстракшена и полиморфизма. Задачата е много елементарна. Имаме три ентитита. Това са треньор, котка, куче и треньора трябва да може да съдържа в себе си животно, т.е. трябва да може да го държи в ръцете си. Ще дадем възможност на треньора да остави едно животно, да поеме друго животно и като го погаделичка по коремчето, котето да каже мяу, а пък когато смени животното и го погаделичка по коремчето, например когато е куче, то да каже пао, аз съм Рекс. Тази задача, макар и да изглежда супер елементарна, тя е класика в жанра, така че ние ще я решим. Срещал съм и в други форми, например животно и му казваш движи се, птицата лети, рибата плува, а пък гепарда бяга. Сега обаче в случая ще използваме само две животни, котка и куче, и така ще направим Create Project, нов проект, конзолна апликация, за да е всичко в чист вид. Защото когато работим с графични апликации, тогава се появяват и допълнителни класове, които ни объркват обикновено. Конзолна апликация, Next, ще го наречем OP Animal Trainer, треньор на животни. Така, ще го поставя в Projects, може би, някъде на друго место при мен. В Projects, в .NET, не в дефолтната папка. Избираме тази папка и така започваме нашето приключение. Visual Studio ще отвори сега в момента. Ще отвори един файл само, ще създаде структурата на проекта, но до там. Сега ние трябва да продължим. Казахме, че в Microsoft се опитват да привлекат повече програмисти. Ето защо те не ги карат да пишат пълно абсолютно всичко. Това е един обектно-ориентиран език и не може просто и така да започнеш да сложиш някакъв метод някъде. Той задължително трябва да бъде в клас. Просто в тази ситуация, при този темплейт, при използване на Microsoftския темплейт този за конзолата, за да го направят просто и лесно, ако ще пишете само в този файл, те тайничко добавят всичко друго необходимо. Но на практика се получава следното нещо. Class Program, това са неща, които са били добавени за вас вече и Animal Trainer вече го написа. Програм. Да, благодаря ви, Петя. Програм. Петя ми подсказа и всичко вече е точно. Той написа дори и програмата, Animal Trainer и така нататък. Но ние ще тръгнем по пътя на мисленето. Нали? Това дори може и да си го коментираме, за да го гледаме по-късно. Но да предположим, че всичко това не го знаем. Нали? Аз даже ще го скъсам, ето така, и започваме от един празен свят. Това е нашия свят, но той в момента е празен. Това за всеки случай ще го поставя отдолу, за да можем да го гледаме. Ще си отворя място. Казахме, че в този обектно-ориентиран език за програмиране имаме класове. Не можете без клас да поставите нещо, да създадете някакъв метод или property или каквото и да било. Трябва то да бъде в тялото на някакъв клас. Ето защо казваме, че Java и C също така са обектно-ориентирани езици, тъй като те ви задължават да използвате обектно-ориентирано програмиране. Днес много интересно четох една статия. Обектно-ориентираното програмиране е актуално ли все още. И някой беше писал за това, че 30 години продължават да го използват обектно-ориентираното програмиране. И ставаше дума за това, че Access to Precise Location. Добре, ще му разрешим. Ставаше дума за това, че повече от 30 години обектно-ориентираното програмиране съществува
Има различни парадигми, например функционално програмиране, но обектно-ориентираното програмиране според мен продължава да е актуално. Самия факт, че вече 20 години, 30 години съществува, повече от 30 години съществува, доказва факта, че то е наистина една парадигма, един начин на мислене, който може да бъде използван по различни начини и оцелява. Аз дори не мисля, че трябва да си задаваме този въпрос. То е stepping stone, камък, на който трябва да стъпим, за да преминем нататък, ако изобщо има други парадигми, но тази парадигма е фундаментална. И така, хайде да си помислим в нашия малък свят сега колко играчи имаме, колко роли имаме. Значи, те са прости. Имаме animal тренер, имаме котка, имаме и куче. Естествено, съществителните, които използвахме при анализа, ни помагат да определим и кои са класовете, които трябва да създадем. И аз бързам да го направя. Кликам с десен бутон, казвам Add New Item, клас и поставям, например, да започнем с котенцето. Така, започваме с котката. Котката, понеже е домашно животно, ще си има възраст и име. Аз ще използвам автоматичните пропъртита. Ето, сега той ми предлага да използва разширената форма на пропъртита. Ето, постави ми cat string name. Както виждате, даже ми направи и конструктор. Но аз искам, освен това, да ми постави и искам да ми направи integer age. Той се досеща, както виждате. Вече не ми е много трудно. Мога да го направя по този начин. Ето вижте, добавяме конструктор с име и възраст, което е нормално, но аз исках да демонстрирам в този урок и така наречените автоматични пропъртите. Сега, моделирам свойства в тази ситуация. Той ми предлага да моделирам свойствата с помощта на полета, които обаче ги е направил private. В тази ситуация, ще обърна внимание пак на едно нещо, в тази ситуация, още при инстанциране на обекта, вие назначавате име и възраст на животното, на случая на котката, но обърнете внимание, нямате никакъв шанс повече да променяте името и възрастта. Този обект става immutable. Те са такива обекти, които им се залагат стойности при самото създаване, при инстанцирането, но по-късно не могат да бъдат променени тези стойности, са immutable. И това е модерен начин за програмиране, да, аз съм съгласен, но с учебна цел аз тук ще направя пропъртита. Ето така ще накажа prop и ще кажа name. Сега искам да демонстрирам автоматичните пропъртита. Обърнете внимание как имам гетери и сетери. Всички така работят. Това е класически начин. Всички така работят, без да си създават полета. Полето тайно се създава от компилатора или някъде вътре при компилацията и се създава такова поле, за което вие не бихте се досетили, нали? Така че да няма конфликти. Има си гетери и сетери и съответно те вършат същата работа. Не string, искам да е integer, затова не може да се досети и му казвам, че това е age. Тъй като през цялото време, преди това, в предишните лекции, показах разширената форма на свойствата. Пишех полето, след което показва гетерите и сетерите. Сега в момента за простота показвам автоматични пропърти. Тези пропъртита, при които вие не упоменавате изрично кое е полето, се наричат автоматични пропърти. Пак си има поле, само че е скрито. Сега вече карам колата с затворен капак, нали, на двигателя. Така, сега създавам и тук един protected cat. Това е конструктор, но аз не искам такъв. Не знам защо реши, че така трябва да бъде направено. Преди повече ми харесваше. Значи тук ще пишем string name, integer age, и той сетва стойностите. Обърнете внимание, тук не трябва да използвам дори ключовата дума this, направо се задават стойности на пропъртите. Така, значи дадох възможност котката в тази ситуация да си има име и възраст още при самото инстанциране. Сега,
Котката и кучето, когато се представят, малко ще усложня задачата, нали? Ще предефинирам, овъррайдна един метод, който идва от класа Object. Ние казахме, че по принцип винаги имаме наследяване при обектите в C#. Тук ще предефинирам метода toString, който метод пък може и introduce да направим, нали? Но хайде, нека да го направим с string за разнообразие. Ще предефинирам toString, който така или иначе си го има и ще върна return не name и няма да връщам това нещо. Ще пишем string, ще използвам малко по-интересни такива неща, формат, cat name и age. Значи, ето това може да прави котката. Виждате ли? Значи, състоянието го моделирах с помощта на двете свойства name и age. Чакайте дали съм си пуснал показалката. Не съм. Само една секунда ми дайте да си пусна показалката. И продължавам нататък. Успявате ли да ме следвате? Да. Така. Зумет. Така. Значи, моделирам свойствата с помощта на тези пропъртита. Те са автоматични. До сега работих с не автоматични, а разширени пропъртита. Показвах какво се случва, но можете да оставите C# да я върши тая работа, .NET, нали? Няма смисъл непрекъснато да карате колата с отворен капак, за да виждате какво става вътре в нея. Създадох си един конструктор, който сетва стойностите и създадох и предефинирах, понеже вече учихме override, предефинирах един стандартен метод toString, който често се използва, когато е необходимо обекта да върне някакъв string. В случая връща string, cat name и age. Странно, защо ми предложи изкуственият интелект да не използва интерполация при създаването на стринга? Знам защо. Защото аз използвах string формат. Можех просто да поставя $1, ето тук, и тогава ще да ми предложи интерполация. Но нека и това да го има, нали, да ви покажа и как евентуално можете да форматирате стрингове по този начин. Добре, сега, следващото нещо, следващия герой в нашата приказка, това е кучето. Сега нека да направим и кучето. Сега, в момента, в който тръгна да правя кучето, ми хрумва една интересна идея. Тук. И тя е, чакай сега по дяволите, кучето също си има възраст и име, нали така? То също ще казва нещо, само че това нещо ще е малко по-различно, нали? Това нещо ще е малко по-различно. Не мога ли по дяволите по някакъв начин да направя така, че да преизползвам всичко това? Нали? Сега, в момента нещата изглеждат последният начин. Имаме един клас cat, имаме и един клас dog. Те по никакъв начин не са свързани. Не може ли, ето сега ще ви дам един пример за това как може обектно-ориентираното програмиране да се използва за така наречения code reuse. Не може ли да сложим някакъв клас, в който да изтикаме всички общи свойства? Това са име и възраст, те са общи. Нали така? Дори и конструктора можем да поставим там, тъй като конструкторите и на двата класа правят все едно и също. Така, можем ли това нещо да го направим? Нека да опитаме. Значи, нека да създадем един клас Animal. По този начин ще можем да абстрактнем нашите животни. Имаме си отделно котка и куче, а ако създадем клас Animal, той ще ни даде възможност да обобщим понятието, т.е. да го абстрактнем, да обобщим понятието куче и котка и просто да казваме животни. По този начин, ако и останалите животни, жираф, крокодил и така нататък, добавим и такива, то всички те могат да бъдат наследници на Animal и ще можем да правим абстракция, ще можем да прилагаме този принцип на обектно-ориентираното програмиране и евентуално треньора
да работи с понятието animal, което е общо, а да не работи с отделните кучета, котки и така нататък, защото в противен случай за всяко от животните ние ще трябва да имаме отделен тренер. Разбирате ли каква е идеята? И така, нека тогава да се заемем създаването на този клас, който ще наречем Animal. Animal. Той си е написа, да. Слава Богу. Да. Така стана. Animal CSS.css. Да. Animal CSS. Сега ще го преименуваме. Много ви благодаря. За това работим заедно. Teamwork makes the dream work. Animal CS, даже ето тук, ако го промените, ето по този начин, той сега би трябвало да се сети или се сеща, когато му промениш името на файла и променя съдържащия се вътре клас. Добре, много ви благодаря, между другото, за това, че ми обърнахте внимание. Аз тук устремен в мислите си, нали, понякога не обръщам внимание на тези неща. И така, пропъртитата name и age, заедно с конструктора, евентуално animal, ние бихме могли, то ще стане конструктор на animal, бихме могли да ги скъсаме и да ги поставим тук в animal. Само, че сега вече няма да е cat, ще се казва animal. Той ми предложи и аз го смених, нали така? Сега, като дойдем в cat вече, тогава пак ще трябва да създадем конструктор, защото искаме да си предаваме името и възрастта. Значи той веднага ми подсказва, че трябва да наследа animal, веднага се досети. Предлага ми да направи конструктор, който да ми върши работата. Аз веднага ще приема. Ето как изглежда конструктор. Така че класа на котката стана изключително елементарен. Значи имаме само конструктор. Нали? Това е всичко, което имаме. И този конструктор пък от своя страна вика конструктора на базовия клас Animal и успява да конструира животно. Сега в този случай обектите отново ще са immutable, тъй като аз няма да мога да сменя името и възрастта на животното веднъж след като създам обекта, но нека да го оставим за сега така. Така ми харесва. Нали? Аз няма да променям името и възрастта на животното в момента. За да го направим, трябва просто да добавим пропъртите тук и да дадем възможност, всъщност ние ще можем да ги променяме, тъй като ние прозрачно наследяваме абсолютно всичко, което е в Animal. И тъй като тези пропърти на name и age са публични, поправям се, ще можем да ги променяме. Тоест, всичко, което сме решили и сме заложили като задача, можем да го реализираме. Сега, здравейте, Йорданка, имам си две ученички, Йорданка и Петя. Сега, достатъчно е просто ето тук да напиша Animal, при което изкуственият интелект се досеща, че аз искам да наследя и тук при кучето искам да направя абсолютно същото. И вижте, класовете стават изключително прости. Значи, кучето и котката станаха изключително прости, имат по един конструктор и, обърнете внимание, override-ват toString и връщат при изпълнението си този метод toString, връща един стринг, в който животното се представя. Видяхте ли? Абсолютно елементарно. Така, остана ни само един играч. Сега в момента как изглеждат нещата? Имаме си куче, имаме си котка, всичките си имат, и двата класа си имат по две пропъртита, име и възраст. Имат си един метод, нали, toString, който връща поздрава на животното. Единия казва, аз съм котка, името ми е толкова, възрастта ми е толкова, аз съм куче. Имаме си едно общо или абстрактно понятие, което нарекохме animal. Така. До тук така изглежда иерархичната верига. Разбира се, аз нарисувам класа Object, чийто метод ние всъщност override-ваме ето тук. Значи, този метод toString е дефиниран и деклариран в Object, а ние го пренаписваме ето тук в котката и в кучето.
animal. Можем, разбира се, и тук да го пренапишем. Т.е. да се получи двойно пренаписване. Да пренапишем в animal, примерно той да се представя само с име и възраст, а пък в кучето и котето да добавим, примерно да конкатенейтнем, да добавим назад и това, че това животно е куче, а това животно е котка. Можем и така да го направим. Сега обаче аз ще ви обърна внимание на нещо друго. Това са различни подходи. Ще ви обърна внимание на нещо друго. Animal, този клас, всъщност, той заслужава ли да се създават обекти от него? Животното, просто животно, когато използваме общото понятие, животно, то с козина ли е, с вълна ли е, с пера ли е, с какво е, с люспи ли е. Няма такова животно в света, в нашия свят, което да се нарича просто animal, просто животно. То е обобщаващо понятие. Сега, създавайки клас animal, ние позволяваме на тези, които го използват, да създават евентуално такива обекти. Аз не искам да позволявам такова нещо. И освен това, в този клас аз мога да добавя и други абстрактни понятия, евентуално, ако ми се наложи. За да забраня създаването на обекти от този клас и да подчертая факта, че той ми служи само като едно обобщаващо понятие, аз ще използвам ключовата дума абстракт. По този начин вече от animal не могат да се инстанцират обекти, не могат да се създават обекти. То ми служи само като обединяващо звено. Разбирате? Така. Това ми дава също така и право тук аз да обявя някои от неговите методи, някой метод, ако искам, като абстрактен, или да обявя като абстрактни, каквито си искам елементи на този клас. Мога и пропъртите да ги направя абстрактни. Мога някакъв метод да направя абстрактен. Вижте, той ми предложи даже public abstract override to string. Така. Но както виждате, абстрактният метод няма тяло. Абстрактният метод задължава наследниците на този клас да имплементират този елемент, който е обявен за абстрактен. Тоест, както виждате, изкуственият интелект се досети, че трябва да се добави тук един метод, който задължава методите наследници да дефинират, да дадат тяло на метода toString. Той не прави тук нищо. Виждате? Затова е обявен и toString. Иначе тялото на метода изглежда по този начин. Нали? Аз трябва тук да поставя някакви кавички. Но аз не искам, аз искам да го оставя абстрактен. Само да принуда класовете наследници, тези, които ще го наследят абстрактния, задължително да override-нат, да предефинират метода toString. Те са го направили вече, ние вече го направихме. Нали? Doc, и да се убеда само, че и котката е предефинирана и готова. Така, както виждате, ние в нашия малък свят още нямаме абсолютно никой. Света е гол, но ние направихме един план за това как ще изглеждат нещата и може вътре ролите сега вече да ги фулфилнем, т.е. да ги изпълним с някакво съдържание. Така, сега, нека да създадем едно животно cat, например. И нека да го наречем Fluffy. New cat Fluffy и ние можем да кажем и на колко години е. Fluffy е на 3 години. Нали? 3 годишна котка. Колкото е и моята. Нещо такова. Сега ще направим Doc. Ще го кръстим Rex, примерно. New Doc Rex на 5 години. Кучето е по-старо. Така. Супер. Той веднага предложи, нали, Fluffy и Rex да се представят. Нали? Добре, нека да го направим и просто да видим, да видим как ще се представят, защото иначе няма абсолютно никаква манифестация, ние няма да видим изобщо нищо друго в нашата програма. Ако просто само ги създадем и не ги накараме да се представят. Обърнете внимание, тук обогатявам, надграждам на това, което вчера говорихме. Обърнете внимание, те се представят да го cat, name Fluffy, age 3 и name Rex, age 5. Така. Обърнете внимание сега на нещо.
Когато предефинирате метода toString, тогава в метода ConsolWriteLine можете директно да подадете обекта. Значи метода ConsolWriteLine се досеща автоматично да се обърне към метода toString. Това е by default. Надгражда малко знанието. Тук влизаме малко по-надълбоко. Такива детайли ви разкривам, които са интересни и правят кода ви по-четим, по-лесен за прочитане, по-лесен за работа. Така, но ние не искаме животните някой друг да се представят сами. Ние не искаме животните да се представят сами. Сега, искаме да дадем перспективата на човек, който би използвал тези животни. И тази перспектива ще ни я даде Animal Trainer. Нали така? Animal Trainer. Той трябва да бъде колкото се може по-абстрактен, да го направим колкото се може по-абстрактен, така че той да работи с абсолютно всички животни. Но в крайна сметка всичките задачи, които съм ви дал от всичките курсови работи, се свежда до това, вие да изградите една иерархична верига. Да създадете едно абстрактно понятие или интерфейс, който е върха на абстракцията и ползвателят на вашата иерархична верига, пирамида, да използва точно това понятие. Да използва най-абстрактното понятие. Това се нарича Design by Contract. По този начин дизайнвате софтуера си така, че той да бъде изключително reusable и универсален. Да използва, да работи с всички обекти, които имате горе-долу, да работи с колкото се може повече обекти. И така, нека да създадем и Animal Trainer, който сега, при който ще се прояви полиморфизма. New Item и казваме Animal Trainer. Animal Trainer. Този Animal Trainer трябва да съдържа животно, трябва да може да съдържа животно, трябва да може да сменя също така животните. Това е отделен клас вече. И ако го направим само за котки, то той би работил само с котки. Ще бъде Animal Cat Trainer, Cat Trainer, примерно. Ако го направим само за кучета, тогава ще работи само с кучета. Но ние за това и ще работим с най-абстрактното понятие, което е Animal. Animal. Създаваме си едно property, даже за да не го пише prop-tap-tap и тук пише, че това е Animal. Ани. Благодаря ви. Вие сте моите очи, уши, ръце. Animal. Записах ли го сега вече? Да. Animal. Това пак ще се казва Animal, за да е ясно. Ще създадем един конструктор, който ще ни даде възможност да сетнем. Това не е конструктор, той направо тренира животното. Public string name. Не искам това нещо. Досеща се, но не съвсем. C-tor пиша. И би трябвало да се досети, но той не се досети. Както и да е. Значи, ще му подадем един обект от тип Animal. Естествено променливата ще се нарича Animal. И тук Animal. Готово. По този начин можем да сменяме животните, които съдържа нашия треньор. Сега, къде ще се прояви полиморфизма? Аз не искам тук, искам с конструктор да го направя. Вижте, той ми предложи следното нещо. Когато, мога и така да го направя, разбира се, той ми предложи следното нещо. Когато аз тренирам животното, даже мога и изцяло това, той ми предложи това да направя. Само един единствен метод да му направя. Без конструктор дори. Конструктора не ми е нужен, да не му задавам животното в момента, в който го инстанцирам, разбирате ли. Това ми предложи да направя. Сега в случая така ще бъде. Сега аз бих могъл да инстанцирам един тренер. Вие тайно знаете, че той тайничко е добавил тук един конструктор без параметри и затова ще ми даде възможност да произведа, да инстанцирам един треньор, без да му подавам изобщо никакво животно. И когато реша, че трябва да тренирам някое животно, просто да му подам животното като параметър и да кажа, тренирай сега, ето това, котката, примерно. Той ще съдържа котката, вижте, прави animal равно на animal, това property animal,
на него назначава стойността на животното, което съм му подал като формален параметр тук, след което изписва console write line и animal. От гледна точка на треньора, но нека да го направим с конструктора и така, just to have, нали? Защо не ми е, че аз съм копирал нещо грешно, така, сега ще върна с Ctrl-Z просто. Така. Ето, да прави си един конструктор, така, просто за да имам, нали, конструктор. Това не е грешно, можете да имате и конструктор. И въпрос на вкус, нали, можете да махнете животното тук от train, евентуално, и да оставите нещата да стоят ето така. Тук да отпечатва animal. Той е веднага да го пише. Нали? Директно да... Различни варианти. Кой от тях е най-правилният? Как да ви кажа, въпрос на вкус, въпрос на това какво ви е необходимо, как гледате на нещата. Аз само за разнообразие, тъй като вече съм го правил много пъти, ще го оставя ето така. Защото друг път не съм го правил по този начин. Тоест, сега давам възможност, когато изпълнявате метода train на треньора, на animal trainer, като му кажете train, да му подадете животното. Даже сте длъжни да му подадете животното. В тази ситуация. Не мога да реша кое да използвам, ето това, хайде. Това ще го махнем и ще дадем възможност да се конструира, а това ще бъде ето така. Няма да се различава от другите ми лекции. Ето по този начин ще дадем възможност да се конструира, да се сетват животните с property, след което да се вика просто метода train, без параметри. Той е без формални параметри, ще го оставя. Ето така. Добре. Може би, да ви кажа честно, сега си мисля, може би ще е по-удобно наистина. Сега се колебая тук. Обърквам ли? Не. Вие разбирате за какво става. Дали ще подаваш животното, когато викаш метода, или преди това ще подаваш животното, е същото. Мисля си, дали наистина няма да е с по-малко писане и по-ясно, ако оставим ето така метода. Е така. И даже може да махнем тогава и конструктора. Айде, така ще го направим. Така ще го направим. Така е по-малко писане. Значи, при конструирането няма да даваме възможност да се сетва животното. Тук това property ще даваме възможност да се сетва отвънка животното, а може дори и private да го направим, но нека ето така да остане. Хубаво. Въпрос на, как да ви кажа, чакайте да видим. Non-nullable property animal must contain a non-null value when existing constructor. Consider adding the required modifier or declare the property as nullable. Значи, оплаква се за това, че в момента аз мога това property да го използвам, а пък вътре да не съм сетнал никаква стойност. Я да видим, ако добавим един конструктор, дали няма да престане да се оплаква. Най-вероятно може и да престане да се оплаква. Отделихме му твърде много време за нещо, което сега вече престане да се оплаква, тъй като този е non-nullable, или трябва да го направиш nullable и така нататък, така нататък. Ще го оставим ето по този начин. Добре, хубаво. Значи, готови сме вече. Сега можем да се създадем и тренер. Animal trainer, trainer, new animal trainer и трябва да му дадем Rex, например. Създаваме си конструктор, който задължително изисква да се подаде първо животното, след което можем да кажем trainer, train. Тук трябва да му подадем пак Rex. Малко е досадно това. Добре.
Рекс. Много колебания, много нещо. Чудо се дали анимал тренер. Ето тук сега стана досадно. Подавам животното. Както и да е. Значи, подавате му животното и той сега в момента вече ще си сетне вътре животното, Рекс, и ще тренира куче и кучето ще издаде там, ще върне характерното за него. Animal Trainer, той какво прави? Console Right Line. И тук може да се поспори, например, той може да връща стринг, вместо да печата на конзолата, но да го оставим така, за да не задълбаваме по-нататък. Достатъчно колебание, нали? След което тренер, не, искам да тренираш, трейн, флъфи и сме готови. Толкова са. Готови сме. Значи, за да демонстрираме и конструкторите, и другите неща, Ctrl F5 натискам аз и вижте, програмата е супер проста. Значи, Training Dog, Name Rex, Age 5. Training Cat, Name Fluffy, Age 3. И така, тук демонстрирахме всичките принципи на обектно-ориентираното програмиране. Значи, наследяване. Имаме наследяване в дога и в ката. Имаме абстракция. Създадохме един абстрактен клас. Имаме енкапсулация. Тук някои от пропъртитата ние нямаме такива в случая, но с помощта на Access Modifier-ите сме регулирали и сме настроили така нещата, че да отговарят на нашите изисквания. Сега, ето тук, ако желая, мога да смена името на Rex, нали? Мога да пиша Rex или да му смена години. Age. Rex Age. Хайде бе. 6. Значи, защото сега тук в Animal, ето тук този е protected, за това не ми позволява. Ако го направя ето така public, вече ще започне да ми позволява. Ето, демонстрирахме и Access Modifier-ите. Нали? Rex би трябвало да ми позволиш вече, синко. Rex H6, да, позволи ми. Малко повече време отнема да се сети. Значи, можем да сменяме имената на животните, можем да сменяме възрастта. Сега в зависимост от желанието ни, можем да направим тези обекти immutable, както казах, т.е. да не даваме възможност веднъж създадено животното обекта, да му се сменят пропъртитата, което е модерен начин. Но с учебна цел го направихме по този начин. Значи, енкапсулация демонстрирах, току-що даже, без да искам, нали, тук в Doc е било в Cat ли е било или не, в Animal е било Protected, така че аз да не мога мога да го наследя, но не мога да го достигна отвън, вие видяхте как го контролирам това нещо, но тъй като те и двете пропъртите са абсолютно еднакви за двата наследника, за двата класа, аз го направих просто public в класа, в базовия или супер класа. Демонстрирахме абсолютно всичко. Override, така, тук даже нямаме имаме си конструктор. Ето вижте при използване на конструктора от базовия клас. Така, енкапсулация и накрая полиморфизъм. Полиморфизма се демонстрира вътре в Animal Trainer. За Animal Trainer, когато тренира животното, той използва абстрактното понятие animal. Той не знае как е предефиниран toString. Значи, за него, той държи една сфера за него. Нали? И знае, че има toString метод. Вика го чрез console write-line, вика този метод toString. Вътре, това е тук малко неявно, понеже предефинирахме toString, но както и да е. Вика се един и същи метод toString. Той не знае какво животно държи. Той държи някакво животно. Знае, че това животно със сигурност има бутон, който се нарича toString и той може да го натисне, за да се представи, но той не знае кое животно държи. За него това животно се проявява полиморфно. Тоест, то променя поведението си в зависимост от това какво е то в действителност. Ако е котка, казва мяу, ако е куче, казва бал.
Така, макар и само 2 реда код, 2 реда изход, всъщност ние направихме един рефакчеринг на нашата програма тук. Мислихме, направихме нещата и това е всичко, което си иска. Я да разгледаме сега това, което той ни предложи. Вижте. Animal Trainer, Train New Animal, Train a Dog, Dog Body, Train Train, Train Cat, Cat Whiskers, Train Cat. Това е, което той ни предложи. Bird New Tweety и Train Bird. Това е, което той ни предлага. Значи, това, което ни предлага е да махнем ето този конструктор. Даже аз така за спорта ще го направя. Иначе можех да приключа и тук. Нали? Сега ще го направя за спорта. Той предлага да се махне конструктора, да остане ето по този начин. След което ние можем даже ето това всичкото да го поставим тук и само една птичка трябва допълнително, един tweety трябва да си добавим, тъй като той използва и bird, и птичка. Нали? Cat Dog Body. Само, че няма възраст. Нали? Не подава възраст, но ако подадем възраст, ето сега ще го нагласим пък, както на нас ни харесва. 3, така, и тук 2, той го поправи и за tweety ще направим същото. Да, приемаме и за tweety ще приемем, даже сега ще направим и bird. Просто е така, за спорт. Ще добавим и още едно животинче bird. Той вече е достатъчно умен, за да може да го направи сам. Ще напише bird. Създаде го internal class bird. Айде, ще се сетиш ли да го направиш? Animal, да, точно също се. Вуаля, колеги, направи го всичко. Само с таб съгласявам. Оки-токи. Както виждате, после рефакчернахме точно по начина, който изкуственият интелект го предлага. И ето, Animal Trainer, New Animal, Dog създава първо куче и това го кръсти Buddy, на 3 години е. Тренирай кучето. Сега ще стартирам програмата. Програмата ще се състои от 3 реда, вместо 2, както не го прави. Оки-токи. Training Dog, Name Buddy, Age 3, Training Cat, Name Whiskers, Age 2, Training Bird, Tweety, Age 1. Птичката е най-млада. Така, хубаво. Значи, имате ли някакви въпроси? Не. Хубаво. Спирам тук записа.